Телефонът убива детското въображение. Средно децата прекарват над 4 часа дневно пред екрана. А има нещо, което ги кара доброволно да го оставят. Книга, която ги грабва от първата страница. Забрави всичко, което си мислил за детските енциклопедии. Енциклопедия за многознайковци не е просто сбор от факти. Тя е вход към свят, в който детето ти иска да знае. С над 1000 удивителни факта, 20 теми, повече от 700 цветни илюстрации и ясни живи обяснения, книгата превръща ученето в преживяване. Как така Меркурий има година по-къса от деня? Защо езерото Байкал съдържа 20% от сладката вода на Земята? Как човешките дробове могат да покрият тенис корт? Енциклопедия за многознайковци събира невероятни факти от България, космоса, животните, човешкото тяло, историята и още много теми. Създадена с експерти, илюстрирана професионално и поднесена на език, който децата разбират и обичат. Много родители питат: ама ще чете ли въобще? Отговорът е в съобщенията, които получаваме всеки ден. Детето ми не я оставя. Всеки ден по няколко страници. Синът ми научи повече от тази книга, отколкото за месец в училище. Това е първата книга, която чете без да го карам. Свят пълен с разсейващи екрани, дай нещо, което прави обратното. Събужда вниманието, стимулира въображението и изгражда любов към ученето. Енциклопедия за многознайковци е повече от книга. Това е врата към свят, в който знанието е истинско приключение. Поръчай сега от успешнодете.com. Над 15 000 семейства вече я имат. Сега е твой ред.